Здравейте, приятели! Вие сте в моето клипче и в това клипче ще си направя една или две гривни с ето тези висулки. Това е стикерче. Направих и шортс видео, където казвам тези висулки откъде са дошли, кой ми ги е подарил или съм си ги купила. Ето, много са сладички. И ако не сте изгледали това видео, може да влезете вътре в видеото, шортс видеото, и там има линк долу в описанието. Да, линк долу в описанието. Така, имам нови маниста. Където са тук. И реших тук, ето ги новите ми маниста. Не съм ви ги показвала. И в това клипче за първи път ви ги показвам. Ето ги. Чакайте да си махна кочиката да ми е по-лесно. Ей така. Така светлинката. Ето новите маниста. Нека да ги отворя. Ето ги. Хубави цветове са. Мисля, че с макарона ще си паснат супер. И според мен се паснат супер. Миналия ден реших нещо да се направя на ключа и остана ето толкова. И сега с това ще се направя. Това, чувате ли? Това не се разсяга. И това е гадно. Това е гадно, че не се разсяга, защото аз обичам разсягащите, обаче не се разсяга. No. Чакайте. Така. Сега. Реших повече да си пасне с цветовете и реших да сложа, мисля, че ако сложа такива цветове, чакайте да видя, такъв цвят, понякога такъв, понякога такъв, май ще стане супер, май ще стане хубавичко. Да, ако не стане, ще го разваля и отново. И розовичко ще сложа, да си мачни, супер да бъде. Така. Започвам, слагам. Тук няма дупка. Така. 3 по 3. Слагам. Да видите как правя. Не можах да... Добре. Такива тарички. Добре. Сега слагам едно жълто, едно синьо и едно розовичко. Така, мисля, че стана супер. Да, супер си е, хареса ми на мене. Сега отново такива 3. После пак синьо. Имам твърде малко синьо и жълто. Не, първо трябваше жълто. Забравих. Извинете. Извинете ме. Така. Не можах да сложа, бе, хора. Не, и сега ще се гръмна. Добре, така. Хора, според мен стана много яко и ще си пасне точно с макарончето. Йей! Хора, вече слагам макарончето, стига толкова. Хора, гривната си е готова. Наистина стана много хубаво. Много хубава по-точно. Цветовете са много хубави и си мачва с макарона. Сега ще направя с ето това бъбълти, където сега забелязах, че блести. Не знам дали се вижда, че блести. Не се вижда на камера, че блести, обаче наистина блести. Така, реших да направя чакайте, събрах какво да кажа. С и това бъбълти. Защото искам нещо шаренко да бъде. Искам нещо с такива цветове. И за това ще направя с такъв цвят, какъвто искам. Имаме такова. Отново не се разсяга.
Ме дразня. Аз искам да се разтяга, обаче някой да се прави. Така. Взимам. Това, чакайте. Много не се пасва. Добре. Само лилав. Само лилавко. Някакви и чундурики искам да сложа. Първо ще добавя и някакви такива или синички. Също ще добавя. Сини. Също ще добавя. Така. Започваме. Лилава е такова. После такова синьо, където имам повече. Такова. Пак по две. Едно такова. И едно такова. Става ли хубаво? Чакайте да видя. Чакайте да видя ли става хубаво. Хора, не мога да видя. Като хората. Синьото все едно, че... Не, синьото не ми харесва. Синьото разваля всичко. Развали всичко синьото. Затова го махам. Хора, реших да направя така. Не се вижда хубаво. Като направя цялата гривна, ще ви я покажа. Хора, има много такива. Така че ако използвам много, малко повече ако използвам, няма да ме е жал, защото ето тук също има това бурканче. Не знам дали се вижда. Ето това. Също е същото. Така че няма да ме е жал, ако използвам малко повече. Обаче не мисля да използвам. Да. Хора, сложих вече висулката. Ето по този начин. Продължавам. Ето, приятели, гривната е готова. Сега ще покажа двете гривни. Ето. И двете гривни според мен станаха много хубави. Благодарим на Алекс. Станаха много яки. Благодаря, Алекс. Довиждане!